И както ви обещах в предното видео, сега ще ви обясня по-подробно за зодиакалната гривничка, която изработих за моята клиентка. Тя е изработена само от зодиакални камъни, като съм и добавил и 4 камъчета апатит по нейно желание. Гривничката е изработена от черен турмалин, ето тези черните манисница. Тези по-мъничките са златен обсидиан, а зелените са малахит, които всички отговарят на нейната зодия, а жената пожела и ето този апатит, който е камък на спокойствието и вътрешния мир, с едно златно манисто е този път и кристалчета Сваровски, които допълват красотата й, като малахита е камък на финансовото изобилие, благополучие, а черният турмалин, както казах и в предното клипче, е най-силният защитен камък и аз го препоръчвам на хора, които работят в силно токсична среда или имат изключително много напрегнато ежедневие. Всяка дама, докоснала се до моето творчество, много добре знае, че това не са просто бижута. Всяка една гривничка, която изработвам, се пречиства и зарежда със специална енергия, така че когато дойде при вас, вие спокойно може да си я сложите на ръчичката. Но това, което много хора не знаят, че не трябва да давате тези бижута да ви бъдат докосвани от чужди хора, защото ако те притежават негативна енергия, тя ще се прехвърли върху вашето бижу и е хубаво след това вие сами да си го пречистите, като начините за пречистване и като цяло грижата за гривничките и в другите ви бижута ги изпращам към всяка една поръчка. Моят любим начин за пречистване е с пръчица Пало Санто, като тя се запалва и се прикадява с нея. По този начин дима обхваща камъчетата и те са напълно пречистени и заредени, за да ги ползвате доста дълго време. Другият любим метод на моите клиентки за пречистване е под течаща вода. Взимате гривничките, сваляте ги и под течаща студена вода просто пускате водата да мине през тях, като през цялото време си представите как негативната енергия просто се отича в канала и се изчиства от гривничките. Третият начин за пречистване е с помощта на пръчица селенит. Аз правя ето така. Взимам бижуто, увивам го около пръчицата, оставям го някъде вкъщи, най-добре на перваза, ако има лунна светлина, и така го оставям цяла нощ. На сутринта ставам и гривничката вече е пречистена, тъй като селенита е единствения камък, който пречиствам, но не поема негативна енергия, но в никакъв случай не го слагайте под вода, защото той не трябва да се пречиства по никакъв начин. Другото нещо, за което използвам селенитовата пръчица, е да пречистя моята вътрешна енергия, като просто взема пръчицата, обикновено вечерно време, защото тя стои на нощното ми шкафче, взимам я в ръка, просто я поддържам за няколко минути и след това я оставям и заспивам доста по-спокойно. Някои хора си ги държат под възглавницата, аз специално си я слагам на нощното шкафче, защото той е точно до главата ми. Друг начин за пречистване е като вземете купичка с морска сол, не с обикновена, защото морската сол е кристал и тя абсорбира негативна енергия. Просто поставяте бижутата си отгоре, така за цялата нощ и сутринта те отново са готови да си ги сложите. И не на последно място, моя любим, но неосъществим за всеки ден начин за пречистване е когато сложим гривничките на перваза, когато има пълнолуние. По този начин те получават една много чиста енергия и са